разбира много от времето. Днес ще си говорим за въведение в JavaScript, като тази лекция е директно продължение на събитието, което се случи тук на 22 и 23 в рамките на събитие неделя. И в уикенда, в който имаше 8 въвеждащи лекции в различни езици, това е една от темите, която не успяхме да включим, но пък лектора ни изяви желание да говори за днес, след малко той ще се представи сам. Аз искам да ви кажа нещо много важно в контекста на много коментари, които днес чух от мои приятели, познати и така нататък. Най-важното нещо, което има да се случва въобще, и естествено от това събитие, то не се случва от това, че вие сте дошли. Целият смисъл е вие тук да вземете нещо за себе си, което обаче сами за себе си да намерите смисъл да го развиете и да бъдете по-активни. Иначе казано, ако вашата активност по дадена тема, която ви запленява и ви грабва, приключва до това системно да посещавате такива събития и да не влагате път извън тях, нещата няма да се случат от само себе си, трябва малко да ги бутнете. За мен не е извинение това да се каже, че няма време или няма знания. Технологията в днешния свят дава достъп на абсолютно всеки да научи абсолютно всичко по всяко едно време, стига да знае къде да го намери. Не се колебайте да задавате въпроси на лектора, защото именно чрез усвояване на такъв тип професии вие получавате още един начин да останете в България, да останете в Стара Загора и да получавате адекватно възнаграждение за вашето. Извинявам се за малко отклонение, така или иначе да започваме, няма смисъл да чакаме повече. Здравейте. И какво да кажа, това е презентацията. Може да започнем от нищото. Кой съм аз? Никой. Защо никой? Колко от вас ме познават? Въпрос към вас. Колко от вас знаят името ми? Добре. Тези личности, всички тях, предполагам, ги разпознахте. Те не са никой за вас, те са познати за вас. Има нещо, което общо ги обединяваше и казахме, всеки се занимава в своята област, но никой от тях няма образование в тяхната област. Но не е това обяснението. Обяснението е друго за мен. На три от личностите, лично аз, се възхищавам. За четвъртата, съжалявам, че я познавам. Айде. Днеска вие направихте вашия избор. Може би вчера. Но днеска също ще се нуждаете да правите още много избори. И не само днес. И благодаря, че избрахте тази лекция. И най-после, кой съм аз и какво правя? Казвам се Боян Желязков, на 27 години, от Стара Загора. В течение на обстоятелствата завърших Казанлък математическа гимназия, продължих образованието си в София Технически университет, приложена математика и информатика, в момента изкуствен интелект. През всичкото това време, още от 6 клас, се занимавам с програмиране. От университета се занимавам с програмиране на C#, ASP.NET, MVC, HTML5, CSS, JavaScript, изкуствен интелект. Интересите са ми самоуправляващи се автомобили, self-driving car, ходя на работа, може би като всеки един от вас. Уча се, пробвам да обучавам хората и още много други неща. И ще си кажете какъв е той. Той е киборг, той е робот, как намира време. Не, времето не е също. Аз имам 24 часа на ден, вие също имате 24 часа на ден. Бил Гейтс имал 24 часа на ден, всеки един от нас има това ограничено време. Как ще го използвате, вие преценяте сами. Ето това съм аз. Нека да ходя, нека да пия, нека да се забавлявам с приятели. Абсолютно като вас. А сега, кои сте вие? Искам да разбера, да знам какви хора трябва да говоря, да знам какво трябва да говоря и това. Първо като започнем от възрастовата ви граница. Хора, които са под 18. Има ли тук в залата? Ученици предполагам. Студенти?
Петко, вече студент, а? Работещи, предполагам, с всички останали. Хора, които се занимават с JavaScript от 1 година и по-малко, които виждат за първи път JavaScript. Добре. Които са в групата в JavaScript. Добре. Не определям се още себе си за Google. Добре, защо сме тук на JavaScript? Днес аз ще се пробвам да ви продам JavaScript. Какво ще си кажете? Ние не сме дошли тук да пазаруваме. Добре, ще разберете след малко. Имаше въпрос. Кой е най-важният продукт за вас или ресурс? Ако някой, искам да включа и вас, ако някой познае моя отговор на въпроса, ще има бонус. Знаете, предположение. Време. Какво? Време казва. Кой го казва? А защо? Повече време точно. Добре. За жалост, успяваш първия път. И както казах, днес ти правиш избора. Мандарини или сникерс? Съжалявам. Да, времето е най-ценният продукт. Или ресурс. Както ме вправяха колеги. Защо времето? Няма да можеш да си го произведеш и не можеш да го върнеш назад. Другото много ценен ресурс е достъпът до информация, знанията и обучението. Но това по-ценно за мен няма, защото в този век това ще е платежното средство. Ако някой иска да каже собствения ресурс, аз очаквах много други предположения преди да някой да каже времето. Жалост беше първият въпрос. И защо ще ви продавам JavaScript и как ще ви го продавам? Аз ще ви го продам безплатно. Но знаете, нищо безплатно няма. И това не е безплатно. Ще се помъча да запаля и да тръгнете да учите сами вкъщи. И той няма да е безплатен, защото той ще яде от най-ценния ресурс – времето. Съжалявам, ако някой не иска да му изяждаме времето и не иска да се запали, по всяко едно време може да се тръгне. Та, ще научим ли JavaScript? Кажа да, ще изложа JavaScript и се научава за една вечер. Ако кажа не, пак ще излъжа. Ще ви кажа всичко необходимо, за да почнете с JavaScript. То е толкова малко, но JavaScript предоставя своите предизвикателства. Трябва да знаете много малко за него, но трябва много да внимавате. Ако погледнем снимката, в тези две снимки има дълбока символика. В лявата мечтата на всеки мъж, ще разберем защо, и JavaScript мечтата на всеки програмист. Какво всеки се загледа в мацката, нали? Добре, мечтата на всеки мъж да има такава яхта. Трябва да внимавате. Посланията, които са, аз искам да представя JavaScript. Да, той е секси, той е яко, той е готин. На това аз му се кефя. Ако някой ден аз трябва да стрелвам с обалка и трябва да пиша софтуер, ще го напиша на JavaScript. Но, защо JavaScript беше начален ход, мечтата на всеки програмист? Има два проблема. Едните мразят JavaScript, другите мразят време. Едните искат JavaScript да умре. Съжалявам, надявам се това да стане. Стигнахме до същността. Какво ще си говорим днес? Динамични страници, как се правят динамични страници, HTML, CSS, малко за въведение DOM и DOM API, въведение JavaScript, JavaScript браузъра, синтаксис, pop-up и дебъгване на JavaScript. Това е най-кратко. Използване на JavaScript. За да почнем да използваме JavaScript, ние трябва да
използваме толкова хубав stack скрипт. Къде може да го разположим? Първо за HTML и създаване на HTML динамични страници. Мога да ви покажа страница, която представлява 10 реда код, а това е шаг. Шаг отзади е написан изцяло на JavaScript. 10 реда HTML и CSS и останалите 150 реда JavaScript. И абсолютно функционира шаг, но това е един колега и не се сещам в момента къде е, ще го намеря, ще го споделя в групата, просто да им губим време, защото той е твърде малко. Как пишем JavaScript? Почваме всичко с един tag скрипт. Не, първо се върнем малко към история на JavaScript. JavaScript е създаден от Netscape в далечната, не си спомням коя година 95. JavaScript почва от някакъв малък проект. Някой може ли да каже името на създателя на JavaScript? Не можете. Не съжалявам, аз го знаех също, но това е само история. И затова аз не се вълнувам много каква е била историята, защото историята се пише. Историята се пише от вас, от нас, а това, което трябва да стане, някой трябва да го чете и да го направи. Да връщаме се към правенето. JavaScript. Почва с script tag в head частта. Може да се поставим в head частта с JavaScript, може да го поставим в body-то, може да го поставим навсекъде. Какво означава това? Семантично погледнато, като създаваме в JavaScript за браузъра, ние го разполагаме в HTML или в header, или в body-то, някъде измежду HTML или където се поискаме. Но какви са негативите и плюсовете? И как действа браузъра, когато той види една страница. Това е важно да го знаете, защото за да ви действа страницата бързо и потребителя да се кефи, трябва просто една секунда и той да е вътре и да е в игра. Но ако поставим JavaScript, има сложни операции за цикления, които биха отнели достатъчно дълго време, че да минат 4-5 секунди, потребителя ще каже майната X. И ще напусне страницата. Затова, ако има такива операции в този JavaScript, е най-добре да се постави преди затварящия tag body. И това се прави с цел, че браузърът е прочел цялата страница, всичко е заредил CSS и HTML и накрая се прави магиите с JavaScript. Магиите, за които ще научите малко по-късно. Също JavaScript, написан в HTML, става една голяма мазъл. Мазъл, където, ако трябва да го четеш, аз на работа в момента чете един файл, който е 50 HTML и CSS набуган, защо го правя така с CMS, като има external JavaScript и някои хора не могат да разберат. И в големи фирми се прави това нещо. Набухали ми в HTML 500 реда JavaScript, аз се загубвам в него, косата ми побелявал, капва и такива неща. И така. Всичко е хубаво да се го правим на external JavaScript и също може да ги слагаме в header и отново преди body-то. Слага се пак с този скрипт, но там се пише едно сърце и източника на сорса на файла, където се намира по операционната система. Обикновено JavaScript файловете имат разширение JS, но за някакви сигурности някой път и всякакви извращения някои хора могат да направят. Примерно файла да му се казва JS, трябва да се казва PM. Просто така реши. Винаги е хубаво да си украсяваме JavaScript файла JS, но това е по спецификация. Може би малко избързах да ви кажа кога се екзекютва JavaScript, че той когато сложим горе, се екзекютва по време, когато браузъра стигне в него и се екзекютва по това време, като види JavaScript. Има някои така наречените функции, които може да не се изпълнят веднага, те се изпълняват, когато биват извикани от потребителя.
JavaScript няма грешки в JavaScript. Той не се оплака. Няма да се оплаче ничего. Почти никога има места, когато се оплака. Не го боли глава, да, как така, гледах нашата боли много повече глава заради него. Но става малко по-късно. И функции, които се закачат за евенти на атрибутите към евентите на някои неща от HTML, не се прави така, не го правете това вкъщи. Това е лошо. JavaScript syntaxis. JavaScript syntaxis е подобен на C и на C# на C-образните езици. Но още с първата част. Variable typeless. Какво означава това? Няма типове в JavaScript. Да, ще разберете малко по-късно. Оператори. И тази има подводни там. JavaScript специално. Също може. Има всичко. Има лупове, има array, които се държат по странен начин. Но по някой път това много помага, много се готини. И функциите, които връщат или не връщат стойност. Ще разберем за какво говорим по-малко късно. Липса на типовете. Така, JavaScript код. Вече видяхме първият JavaScript. N равно на 5. Integer в C# или някакъв ден съм сигурен. На следващия ред N равно на пеш. Никакъв проблем. Аз съм JavaScript, ще го направя за вас. N равно на обект. Няма проблем, ще го сменя. N равно на 10, последния път число. Да, както казвам, може да държим числа, обекти, маси. Каквото си искаме в една и съща променева. Така ще стане такава. Я ще такива си кажа. Няма проблем. Тук трябва да внимавате много. Това е хубаво, но и лошо. Защото ти не знаеш, примерно, дали Гоши не е дошъл и е намазал Пешо и да му се смее как го боли главата. Не е хубаво да го правим това. C# ще се оплаче веднага, ще хвърля грешка. JavaScript понякога ни задава много важни въпроси. Въпросът: Has my life been a lie? Бил ли е животът ми лъжа? Някой знае ли отговора на този въпрос? Какво ще каже с JavaScript? Предположение. Има две. Да и не. Не. Исках и обяснение. Може би ще каже нещо трето. Ще разберете по-късно. Оператори. Операторите: минус, умножение, деление, равно, плюс равно, минус равно, умножение равно, деление равно и или са абсолютно същите, които ги познаете в C#. Съвсем същото, но ще разберете. Различно и равно. Ужас. Не е ужас, който ме да се спомня. 5 равно ли е на string 5? JavaScript в конзола ще ви каже да. И че не ме лъжа, ще си отворя JavaScript конзола, този Facebook да изчезне, защото само яде от времето. Ето. Казваме една конзола, има някаква изметената грешка, n равно на 5, както беше в примера, m равно на 5. m равно ли е на n? Да. String е равно на число. Да продължим. Защо се получава това? Това се получава от така наречения JavaScript Type Conversion. Какво ще рече това? JavaScript
иска да бъде максимално умен, иска да бъде максимално полезен, затова той вижда един стринг пет и си каза, аз не мога да го кажа на потребителя, че тая петица е фактически числото 5. Не мога да го преобразувам с него и той да не трябва да се мъчи. Но понякога не искам този ефект и затова има отделител на 2 равните, което е различно, и отделител на 3 равните, което тогава JavaScript се съобразява и с типа. И ако кажем m равно на n с 3 равната, казва false. Това примахва така нареченото JavaScript IntelliSense, който се прави умен и казва това, което сме свикнали да видим, че един стринг не е равен на число. Но къде е плюса? Да, плюса е проблема. Той има малко по-различна гледна точка за JavaScript. Той е малко по-специален. Та, 5 плюс 3 8. Какво ще даде 5 плюс 3 като стринг? 53. Да, точно така. JavaScript. И още много. 4 плюс 5, какво ще даде? Какво искаш? Да. Аз ви се доверих и мисля, че май сбърках. Да проверим се пак. 4 пеш, окей. 5 плюс none. 5 плюс object. 5 плюс none. Изборът е твой. Ма не му дайте само на него да участва. Какво? Не се... Аз не чух. Ти нещо много плахо каза, страдно. Не ти чух отговор, чух, че не си се чувал. Аз това много чуеш. Не, много. Да 5 плюс object към тебе. Това не мога да отговоря. Някой друг? Извинявам се, не е ли 5 object? Не точно. Какво имаш преди под 5 object? Това, което казвам. Обект, като подадеш по стринг, там може да се върне, това ще към петицията комплетиране. То прави така. Прави to string на JavaScript. Но това е въведение в JavaScript. Затова, че... На мен Сега не става ясно. Мерси. Какво? Не става ясно 5 плюс object. След плюс object, хваща обекта и прави string. Всеки обект в C# или в JavaScript си има написано string. Ти можеш да преднапишеш string и примерно ако обектът ти е комплексен обект, да кажем обектът ти е нещо такова. Хайде да покажем малко. Такова. Обектът Y ти е равен на някакъв обект, който вътре имаш name. Ще пробва, бе? Аз не чувам, вие не виждате. Страхотно е! Имаме name равно на така любимия ми Пешо. Това ми е останало от Академията на Телерик по една или друга причина. И H равно на 10 годинки, малък Пешо. И това е обекта Y. Ето, обекта Y представлява, той е един обект, човекът Пешо, с който има име Пешо и достъпване на пропъртитата. Това се явяват пропъртите в JavaScript,
Но за тях малко по-късно, ако стане време, и това му са годинките. Ако видим какво ще стане 5 плюс y, по принцип ни пише на тази клавиатура, пак ни показва същото. Това е поведението на toString. Но аз мога да направя така, че toString ще му отнема обаче някакво време. И не знам дали ще се справя, защото някакъв път читвам и в нета някои неща да ги използвам. И ако пренапиша toString, може да кажа 5 плюс y и той да ми изкара 5 пак по същия начин, само че в скобичките да пише name special, запитайка h равна на 10, което е пренаписано на toString. Да, ако напишем 5 плюс y.h, ще не изварим 5 в скобите 10. Искаш да напишем 5 плюс y.h. Това е добър въпрос. Какво предполагаш, че ще изкара? Ами 5 в скобите ще напише 10. Не. Какво? 510. 510 или 15? 15? Валидна математическа операция. Събираш число с число, пропъртито на обекта е число, то го събира. Ако съберем 5 с y.name, 5 пешовци малки, по на 10, ма не е колкото пеш на 50. И така. JavaScript плюс undefined. Значи, първо преди този въпрос, undefined е една специална стойност, когато нещо не е дефинирано в JavaScript, то е undefined, или понякога ни връща тази специална стойност на undefined. Тя е специална, тя е нещо като null, ама не е точно null. Та знае ли някой 5 плюс undefined? Какво би извел? Но знаете, мисля, че беше undefined, но да... Не, знам. Аз мислех, че това не е число. До някъде not a number, това нам означава not a number, е доста очаквано, но аз се заблудих. И така. Липса слайд. Чудесно. JavaScript е виновен, махнал си го. Ма не, аз няма да му позволя да го махна. Исках да ви покажа нещо друго. Спомням се M, където беше така, стрингово произношение на числото и N, където ни беше 5. Какво ще получим, ако аз направя една нова стойност P, която също е 10 и кажем P плюс M. Какво ще ни скара това? 15. Двете са стрингови, това е това. Затова е 15. Но какво ще направи, ако аз му напиша е така? Що ще е 15? Кой пише? Ти ли каза също да е 15? Кой? Защо го прави? Знаеш ли? Ти знаеш ли защо го прави това? Отзадите. Да. Избора е ваш и на двамата. Колко стане за мен? Не, може да бъдеш. Извинявай, може да стане някакъв момент, да ги събираме и ги извадим, така. С минус отпред? Да. Е така. Или... Вместо да е 5 на 7, да е 5 минус 7. Не те разбирам. Малко събираш 5 на 7, какво ще стане, кажа 5 минус 7. Ама с стрингови, така ли? Да. Сега ги извадим. Що да ги извадил?
Беше 10 пък. Чакай, то май ги намаза. Не ги е намазал. Специалитет. Значи, като ги изважда да не работи. JavaScript. Не го знаех това. Добре, ако е 15. Да? Ако е 15 минус 5 обаче, тъй като има съвпадение на птицата, ще го извади ли като стринг или не? Това ще дължи като що. Двете да са стринг ли? Смисъл, в случая беше два стринга, 10 и 5. Да. 10-5. Извади измитица, защото не приема, че е интежър. Да. Обаче ако е 15 минус 5, Искаш го е така. Е, така ли го искаш? 15 така ли да е? да. Или число да е? Не, стринг. Стринг? 5 да е стринг. И К да е Него от P вадиш N. така, от P варя К. Както го пишем в момента. Това искаш. Само, че другото пак е стринг. К пак е стринг. Смисъл, два стринга, само че да не е 10 минус 5, но 15 минус 5. Добре. Е така. P минус К. Пак го према при Числа. Но другото, което исках да ви кажа е, ако стигна до него, не го виждам. Добре, ще го направя с PK. Видяхме това. Плюс К, това ще е пак стринговото. Това е така числото. Също това нещо се прави с минусите. Пак ще си ги преобразува, обаче ще сложи по един минус преди. Това е по-битово отместване, отмества се го и си го смята. Та, продължим нататък. If else, loop, лупове и така нататък. Так ми липсват слайдове. Обичам. Така. Какво? Значи не е само един. Ми да. Много ми се спяло. Видях, че някой път би публикувал в неща, че ето се тъмпя, защото не спях. Някой път някои неща макар точно това ограничение на времето, макар някой път да не спя да се тревожа за някои неща. И така, слайдовете, които липсват са променливи, които са така наречените true и false променливи. Какво означава true и false си променливи? Значи има някакви специални неща, които JavaScript ги приема за false. За false то приема undefined, приема null, приема нула и за празен обект не съм сигурен дали е false. Всички други и минусовите числа. Всички други числа за него те са истини. Ако направим така, се наложи да си убива браузъра, защото ще умре. Казваме k равно на първо да преминем през if и else. Ако кажем k равно на 5, if 5, това е ето, оплакваш с JavaScript за първи път. По някой път се оплаква така, защото може да му кажеш if true, но тук не, решава да се оплаква. Като се оплаква, убиваме това и пробваме пак или аз съм в грешка. Не, if true равно на true. Не знам какво се случва с конзолата ми. Не се трябва да се случи с пред това условие. Не, това е поведение на JavaScript в браузъра, някаква съвсем със себе си решава, че JavaScript ще
има капризи, като кулата маска. Но разликата е, аз не бях казал, това е разликата между JavaScript и жените. Някой знае ли? Що има ли разлика? Кой е въпрос? Има ли разлика? Кажа, има. Разликата е следното. JavaScript не се опаква толкова често. И този отговор ми хареса. Харесаш? Значи, проблема е, че JavaScript се оплаква да има своите малки тънкости. Ние там можем да ги научим. Докато при жените, пробайте с тях, може да е по-трудно. Ако някой е разбава тайната, аз ще споделя всичко за JavaScript, но той да ми сподели за жените. Кажи ми. JavaScript, ако му хвърлиш шоколад, няма се успокои. Добре, да видим дали JavaScript в Firefox за девелопери ще съдейства или ще казва глупости. А защо хвърля, знаеш ли? Знаеш ли? Трябва нещо да се получи пред това слайд, като нищо не се случва. Добре. Точно така. Нищо не причаква е нещо да му кажем какво иска да се случи. Банана е за накрая. Като за JavaScript. Ето, обаче това го приема. Сложим празен блок. Не го приемаш така, с празен блок го приема. Да се върнем на темата за True и False value-та. Ако напишем console log 5, това ще влезе в блока и ще се изпълни и ще ни изпише 5. Това приема за true, за истина. И 0, това му е false. Не го приема за истина и затова не ни изпечатва петицата. Затова, че е наистина така, ето. Конзол... Какво? Да, не... трудно ми е да пиша лайв. Не ми се случва много често. Ето, печатаме 0. Това доказа True и False валютата, на които исках да се върнем. Междувременно минахме и през if else. Switch-а, познатия switch. Ако е 1, направи това, ако е 2, направи това. Където за програмист. Жена му каза, отиди до магазина и ако има салам, вземи салам и 10 яйца. И отиват и яйца. И връща се той така, от вкъщи, без нищо. И жена му пита, какво, нямаше салам и яйца ли? Не, нямаше салам. Затова не взех и яйца. Да продължим нататък. For, while, do, while. Почти познатите както в C, но с разликата, че ако направим k равно на 8 и напишем while, както се пише,
И защото пак ми липсват слайдове, аз разбрах защо ми липсват, защото съм взел грешната презентация. Но това прави по-интересно нещата. И изпечатане това в някои други езици, това е безкрайен цикъл. Тук ще ни изпечата числата от 1 до 0 и ще стане. Защото 0 е false за него. Това е особеността. Масиви. Масиви. Познайте масиви. Поредица от еднотипни елементи. Да, това е по дефиниция. В другите езици. Не е за JavaScript. Един списък, един масив, който има едно пешо празен обект 123. Да, масив е за JavaScript. Друго нещо. Странна особеност за масиви JavaScript. Те се държат като така познатите dictionary, key-value pair, където key задължително да е string. И така ние може да зададем myArray ABC равно на пешо и myArray 1, който съм го кръстил първо пазен масив. И така това се превръща в познатото dictionary. Какво имам предвид? Аз съм мъча като грешен дявол да пиша по тази гадна конзола. Имам китайското изобретение copy-paste. Но то копна други работи. Ще търкаме. Ето го. Да, има някакви символи. Михо, ще пишем. Ето. Празен масив, празен масив. Празният масив, това се казват пропъртите на масивите. Те имат доста пропъртите. Няма да дълбая, защото това е само introduction. Това ни връща колко елемента има в масива. Дължината на масива. Казваме същия този масив. ABC, както сме го направили. Или AV. Да, ако се нацелвам бутоните, ще е много хубаво. И да, това е абсолютно валиден елемент. Ето. Масива обаче няма дължина, защото това вече е dictionary за него. Много достъпвам елемент. Понякога се правят такива неща. Да, свят, моля ти, не си отивай след това. Чупи се нещо в продакшн, сложи чето си тъмта, клиента нервничи, това трябваше да е готово вчера. Има един пич, да го пише на C# за 15 минути. Ти, какво се мъчиш? Аз съм към добре, вземи JavaScript, пиши за 15 минути. Важно с клиента, след 4 часа. Съжалявам много. Не знаех, че ще убиех, но искам да си продължиш работата, защото мога по-лест. 2 дена вече го пише. JavaScript. Нещо просто, но трудно за разбиране. Функции. Функцията е колон пеше, която принтира пеше. Нищо, дефинираме се колон пеше и като се извикаме, той ще ни каже, викай ми пешо. Да не копира този път както трябва, защото може би знае не. Къде ги вижда тези символи? Както е казал Стоичков, де го разпознават по екраните. Какво ще каже? Кол ми ще кръстим, защото не ми се пише. Console log am page and you cannot
Копи. За да ни е по-интересно. Ето го и си извикваме call me patio като функция или call me както я кръстих и това ни изкарва функцията. Да се върнем към презентацията. Айде. Функция sum a плюс b, console.log a плюс b. И ще ни изпише, това е функция с аргументи. Нещо интересно пред аргументи. Няма тип. Още от началото казахме, JavaScript не му е нужен тип, то се оправя. Ако напишем такава функция, разбрахме, че трябва да пишем add a b console log a плюс b и казваме add 1, 2, 3 и всичко, което направихме до момента, може да си го извикаме както беше с събирането на тези два променливи. Хайде, бе! Не щеше да ни смени слайдовете. Тогава ще разпънем на кръст. То. 2 равно на sum a плюс b, същата функция, sum на аргумент c равно на a плюс b console.log. И долната функция 2 равно sum a плюс b, същото нещо е return c. Това също може много пъти да ви даде глава. Точно това е, че функциите връщат стойност. Има такива функции, които връщат стойност и такива, които правят нещо вътре. И там, и излизат и нищо не казват. Много пъти в началото съм казвал сум на тази сума a плюс b, присвои стойността на тази функция. И той казва вътре undefined. Функция, когато връща нищо, тя връща undefined. И аз съм добре, маницата ти къде аз. Къде ми е 1 плюс 3 трито? Има го в C? Няма го. Затова return C, да се го върнем и тогава се оправя. Библиотеки и математика. JavaScript има много библиотеки. На този линк презентацията ще бъде шерната, можете да видите, има стотици библиотеки написани за JavaScript. Open source и така нататък. Най-забавната библиотека математика. Да. Дойде време на въпроса. Бил ли е моя живот лъжа? Някой знае ли какво ще каже JavaScript, когато дефинира промени в has been my life alive, от математиката най-голямото нещо, по-голямо е от най-малкото нещо. Какво ще ни каже JavaScript? False. Ще ни каже false. Знаеш ли защо? Защото това ще съм неедитно да ми увеличи нищо. Няма макс и той не разпознава кои си на безкрайност. До някъде е така. Значи, това математическите величини макс и мин приемат стойност. Ако кажем макс от 5 от един масив с 3 елемента, той ще ни върне максималния. Но ако няма аргумент вътре, JavaScript ще направи нещо, което ми го обясниха на мен, не го знае до сега. Не как действа. Когато искаме да намерим един масив, максимален елемент, в началото се инициализира променливата с най-малката възможна стойност. Най-малката възможна стойност е минус безкрайност, някъде на майната. Другата стойност е плюс безкрайност при минимум. И той затова отговаря false.
също на това mat от max to string, index of mat от lit to string. Какво ще ни каже това нещо? Някой? Ще ми говориш ли това? Не. Това ще каже на едното, както запомнихме, това е minus undefined, а това е undefined. Това е minus undefined, глупости говоря. Минус безкрайност, това е плюс безкрайност. Стойността, това to string, го прави на string. Нещо, което съм ви казал, е индексът търси съвпадение на стринга, който е вътре във външния стринг. И то ще ни каже минус безкрайност и безкрайност са двете стойности. И то ще ни каже едно, защото на първия символ вижда, че минус безкрайност се съдържа в безкрайност дума, защото то го прави на стринг. И точно по този въпрос, за да ни отговори, че моят живот е бил лъжа, трябва да търче. И ще ни каже, не е бил лъжа. Защото ако бях изкарал въпросите, ще да ми каже лъжа, трябваше да се ходя. Така. Поп-ъп. Най-грозният възможен поп-ъп. Много лесен за писане. Много лесен за писане и много грозен. И много трябва да внимавате какво правите с него. Ето. Искате да покажете някакъв меседж на потребителя. Alert. Пешо беше тук. Ето. Пак! Айде! Не. Лаптопа ми също като мен е нещо явно притеснен. И иначе се справяше много добре. И се справя. Ето го. Абсолютно грозен. Опа. Няма много грозен. И ако го махнем, пуснем го пак, се появява един бутон Prevent Default. Цъкаме го и следващия път, като кажем това, няма никой. Браузъра, тук първото, което е, браузъра не осъжда за използване. Като го използваме на третия път сме осъдили от браузъра. Но не е това най-страшното. Браузъра ще не осъди ни, ще кажем, че щем да го виждаме, няма да го виждаме, потребителя няма да види повече нито един месец от нас, който му казваме. И в момента, в който му го осъдим, може да пропусне най-хубавия си месец в живота. Всички си спечели 1 милион. Ти си църква, не искам да виждам меседж. Никога сте дадах 1 милион, не си го видял. Не е най-лошото това. Най-лошото е това също да насъди един друг потребител. Това е много важен за нас. Две неща за него. Той е сляп. Да, сляп е. Най-важният потребител за нас е сляп. И на всичко отгоре е машина. Това е Google. Google, видите на повече от едно място pop-up alert във вашия сайт. Никога за нищо на света няма да го покажа на света. Само аз трябва да ви кажа, моят сайт е peshi.com и ти да не мога да го видиш, защото е много готин, се продават много ефтини неща. Нали, много изгодно. Ти може да си супер търговец, Пеш може да е супер търговец, супер маркетинг, популярността на използва маркетинг в Пешо. Всичко отива по дяволите. И не е там проблема. И проблема ни не е Google, защото Google няма да трасира, няма да казва на никой. Имаме медията Facebook. Ние ще се го провайдем на всеки. Ще го кажем, и това е нашия сайт, където се справите. Вие като видите 3 пъти цъкнахте превент, но ако нямате превент, ще цъкнете хикс. И там има най-голям проблем. Потребителя да го осъди.
За вас е важен потребител. Ако той ви осъди и те ви осъдят, това е най-тежката съд. Защото вие няма да получите посещение, няма да получите кеш. Ако някой работи за без кеш, добре. Няма да ви се ползва продукт. Затова, че забравете този слайд. Не ползвайте никога Word. JavaScript понякога лъжи. Не. JavaScript има просто друга гледна точка за сега. Приятна вечер. И колко е часа? Не знам. Искате ли? Да. Айде. 10 минути. Слушачите може да излезете на терасата, да имате информации. И как се спира това? Мъкни ме! Ако са на JavaScript, Тя 10 минути минаха. Който е дошъл. Който не е. Няма да ти остатък. Остатък е дебъгване. Дебъгване в JavaScript. Да, може. Може да дебъгваме, може да слагаме брейкпоинти. И може да се дебъгваме и това е изключително важно. Затова има втори слайд. Абсолютно същия. Дебъгване. Нещо като не работи дебъгване. Така. Спомням си този слайд. Спомням се. Колко пъти видяхте тази снимка? На колко слайда има, добре? 3 или 4? Още една снимка. На колко слайда имаш? Кой каза 3? Какво искаш? Тази снимка на колко слайда видяхме? Чакай да си спомня. Може. Тази снимка с мечтата на всеки мъж имаше на 2 слайда. Да има такава яхта. Кога ви я показах, разликата е следната. Мечтата на всеки мъж и да има текст отдолу. Другия въпрос. На колко снимки имаш тази мацка? Няма да ме питам за яхтата, защото ви го казах, че има яхта отзади. Това е смисъл. Пет ли са? Сигурни ли сте? Не, 4 са. На първия слайд един път. На втория слайд 2 пъти. На третия слайд, дето ви я покажах преди малко, 3 пъти. На четвъртия слайд 4 пъти. И 2 пъти 6. Да, JavaScript. Това е внимание. Въобще приятно предлага JavaScript и ужасните неща. И той е казан в филма за Супермен. Забравих точно по разлика. Но това няма значение. Ще префразирам. Когато ти дава достатъчно мощ, ти понасяш отговорност. В JavaScript ти дава мощта, отговорността идва от теб. Та, в тази снимка има малко история. И в тази също. Това е историята на един човек, който на 21 иска да се ожени за приятелката си, която е на 25. Отива при баща си и казва, татко съм се ожени. Татко, трябва да се вземеш работа. Трябва да бъдете издържи семейство.
И пич ходи от 8 до 5 на работа, направо отчаяно. Затова, приятел, ще казвам, да ти се стичен, почни да правиш дизайн и сайт. И той каза, почнем да правя сайтове. Начало взимах 15, после взимах 40, 45, 60. Сайтите бяха толкова много, че направих 54 за една година и 75 за заедно. Те, който получих в края на годината, беше толкова голям. Но мен също много да фрустрираше, защото исках да спра да правя нещо различно, не исках да изпълнявам идеите на хората. Исках да правя нещо свое, започнах своя идея. И тогава звъни един клиент и казва, искам да направиш един сайт. Той казва, пих заед съм, нямам работа, нямам време. Най-ценният ресурс, нямам време. Пиче казва, добре, искам да направя сайт. Нямам време, пич, има да занимава с глупости. Тогава Пиче казва, добре не, хоп. И аз исках да го докажа. Исках да го откажа тактично. Затова му казах $300 на час. Той каза, ами добре. И тогава ми се наложи една седмица да пиша по 16 часа, за да свърша такъв проект и да мога да пиша по своите идеи. Да, супер кеш. Ето, какво е предлага JavaScript, какво е предлага всичко, което правите, колко добре ще станете, зависи от вас, колко ще искат клиентите да работят с вас, зависи пак само от вас. Така, това е Stay Hungry, Stay Foolish, правилна втори човек. Мога да се направя някаква по-различна презентация. Не знам какво правя така. Малко или много ма кеф да продължавам на него. Спомняте ли си този слайд? Днес ще правите избори. Днес ще се нуждаете да направите много избори. Та, резултатите днес. Всички, които избраха мандарина по една или друг повод, да се дигнат ръката. Без тези, които имат добре, но и за тях. Кои избраха мандарини? Само трима ли сте? Ти не беше ли ти с мандаринки? Добре, избрали ти мандаринки, получават сните си. Това беше да направя. Всеки избор има значение. Това беше за избралите от плодове. Благодаря ви. Тези хора, за повечето от вас са никой, но така би ви подказал. Това са моето семейство, за което съм това, което съм. Също благодаря на всичките си приятели в Facebook. Това са контактите ми. Оставя съм се нова работа. Някакъв начин съм го преснил в групата, докато съм писал поста в 4 часа. Няма проблем, звънете ми в 4 часа и в 5 часа. Дали ще изигна е друг въпрос. Има отговорност. Няма да ви се разсърдя, ако ме събудите. Не съм си изключил звуците. Моля си нещо. Та, имате ли въпроси? Аз само искам да подчертая нещо много важно, което всъщност лектора не каза. Той по принцип живее в София, обаче остана още един ден допълнително, за да може да изнесе лекцията. Все пак вчера беше неделя. И имаше наистина голямо желание да сподели опита. Питайте, не се притесняйте, по-добре сега да си зададете въпроса, дори да се чуете дали има смисъл от него или не, отколкото да не го зададете и да си останете без го. Искам да питам, могат ли да се насъдяват обектите в JavaScript? Защото е всякото го написа, примерно обектът J на name, special, age, 10. Мога ли да направя след това същия обект с друго име, само че същите свойства? Не съм абсолютно сигурен, мога да ти отговоря по-късно на въпроса. Да? Има един въпрос. Да. Ресурси, откъде може да започне да учим JavaScript? Добре.
Ако искаш, пусни ги направо в събитието също. Да, ще ги пусна. Ето го. Друг ресурс. Това е друг ресурс. И това е много хубав въпрос. Много хубав. За другото. Тя защо? Можеш ли само да помоля да Да. обясниш какво е Stack Overflow за хората, които не знаят? Добре. Stack Overflow е хъб, който е насочен за програмисти. Задават се въпроси с болтинг. Ако си свършил отговор, може да болтваш, хубавите въпроси се болтват. Отговори се болтват нагоре. Хубавите въпроси също. Събират се точки. Има trusted юзери, на които можете да вярвате, които ще ви помогнат. И това е един огромен ресурс, където се дискутират много силни въпроси от програмиране и има страхотна търсачка и може да кажете, примерно, търся всичко като тагове, които има нещо различно от лекцията днес, но просто го виждам тук, Python. И той ти изкарва въпроси с Python. Ако искаш, може да отговаряш на въпроси с Python, в JavaScript или там, където си седем. Stack Overflow е един хъб, огромен хъб, където на много от въпросите ще намерите отговор. Много пъти, като зададете въпрос, ще ви маркира даже въпроса като duplicated, защото вече съществува. Просто не сте го намерили с правилните думи. Та, въпросът откъде да почнем да учим и ресурси беше много хубав, защото преди няколко дена ми се роди рожба. И не е рожба като дете човек, а рожба на това, което правя. Това е един мой хъб, който искам да направя. Казва се Train IT Hub. В момента е насочен към IT-та. Само да запаля. И какво цели да направи той? И какво се цели аз? Искам да направя да създам 3 модулна система. В първия модул вие решавате да учите някакъв трак, нещо за програмиране, примерно за JavaScript. Има такава насока, казва се Microsoft Certificate Solution Developer. Как да откриете такава програма, трябва да откриете HTML5, CSS, JavaScript. Трябва да откриете ASP.NET, MVC и Azure. И Microsoft ви сертифицира. Колко са значими сертификатите на Microsoft, по един или друг начин ще ви разкажа една дълга история. Един американец ще ви 5 години сертифицира Котарак. Да, Котарак е сертифициран със сертификат на Microsoft. Голям скандал, голямо нещо. И тогава сертификатите не се правят от вкъщи пред компютъра. Когато аз ходих на сертификат и да ходя на изпит, отида нормално, защото не знаех как става облечен. Просто си снимкал лист, часовник, на телефон, който предполагам, че трябва да правя. Отивам аз, снимат ме, минавам цялата процедура, при което стигам до доставчика пред сертификата и матката ми казва, откъде си нещата. Аз си оставям телефона. И тя вика, не, остави си всичко часовника. Оставям си часовника, не. И тя вика, не, всичко се остави си химикала и листа. Остави си всичко. И това не е всичко. Бъдни си джобовете, книги с 2 пръста и ги извади. Да падне абсолютно всичко от тях. Това е политиката. Да нямате нищо по себе си. Аз даже се сбързах с нея, да дойде следващия път по Бланско. Тя вика, добре, това не е политика. Тя толкова към сигурностите на Microsoft. Нали? И какво значи сертификатите, да им вече вдигнаха своето качество. Да се върнем на Train IT Hub. И значи много. Това би ви донесло достатъчно много дивиденти. Дивиденти, които ако вие си платите за вашето образование, то ще се върне многократно. Ако приедете само за такъв сертификат, вие можете да потърсите от клиентите с 3-4 хиляди лева. Да, тук сега. Какво предлага Train IT Hub модул, в който вие си взимате материали и почвате да учите JavaScript, HTML5, CSS и CSS Script. Има втори модул. Втори модул въпроси подобни на тези, които се правят днес. Много подобни.
същата структура, просто въпросите се различават малко по малко. Така вие виждате нещата в реална обстановка, като отидете ще ви е по-лесно. Нали, да смените изпита. И последния модул е напреднали или не, начинаеш с бурата или каквито и да сте. Вие можете да кажете, аз смятам себе си достатъчно добър да видите плото на човека Хикс, да кажете, искам батъл с тебе, искам competition, и вие си заедно срещу него. Ще ви бъдат зададени, както е на изпита, формата на изпита от 4 категории, примерно малко изпита, ще ви бъдат зададени такива въпроси, само че ще бъдат сведени от 4 въпроса от категории. И по-добре печели някакви точки и някакви рейтинг. Което това ще може да си го линкнете в LinkedIn и повярвайте ми, ще има значение. Също когато изкарате сертификат, ще може да покажете на системата, че сте изкарали сертификат и да донесе някаква стойност. Но за момента тя се роди в сряда. Системата. И е много проста все още. Вие единствено можете да виждате въпросите, които се падат по изпити. Този модул е готов. Първият и третия модул ще се стремя да бъдат готови до 1 месец. Който иска, може да се абонира и да следи новости за системата. Ще пробвам да ви покажа какво представлява тя. Дали е нет, дали е самата система. Е малко бавна, не мога да разбера в момента. Но има и своите оптимизации, дето ще поискат да се направят. Или дали бачка, дали с нощ не съм мазал нещо 5 часа. Явно изглежда по всичко, че съм мазал JavaScript. Защото не искам да бъда. Часа е 8:30. Роди се нещо. Тук са темите на въпроса. Тук е самия въпрос. Все още изглежда грозно. Защото някой дизайнер не си е свършил работата. В момента е 8:30. Аз предполагах, че ще свърши в 9:30. Затова говорих малко по-бързо. Имате две опции. Един час да ви зададете въпроси, да не направите на нищо, или да ходим да пием бира. Или чесъл. Или чесъл. Да. Коя опция избирате? Ще кажа аз коя ще изберем. Да ме разтегнете въпроси. Искате ли? Някой иска ли да е? Добре. А кой искаше банана? За пеш ли? За 500, За 500. Къде? Къде? Няма проблем, ще го издам, да. Не дей пърля. Добре. Пак ли те? Добре, другите може да си вземете от тук. Да. Стига сме раняли хора. Добре. Сега, човек. Сега. Добре. Това е поне първата лекция, в която освен, че може да научите нещо, може и да хакнете нещо. От гледна точка на това, ако имате въпроси последващи, може да се обърнете към Боян, може да се обърнете и към примерно страницата на Заралап, ако не сте си записали контактите, за да ви насочим. До края на месеца ще има още интересни събития. За другата седмица очакваме да направим първото хардуер събитие за есенния сезон, ако може така да се каже. На 21 ще си говорим с един човек, който е стартирал онлайн преводаческа агенция и си работи тук от Стара Загора, съвсем в смисъл той може да се работи от всяка точка на планетата, но историята му е доста интересна, защото е живял в София, работил в една корпорация,
и след това просто взема един модел, който го превръща в собствен бизнес. Ще е доста интересно, на 21 пак от 7 часа, няма нужда да се записвате, да се регистрирате никъде, просто и да изслушате. Ако събитието ви е харесало, ще се радвам да оставите едно ревю на страницата, да се тагнете, да споделите с приятели, че в Стара Загора се случват такива хубави неща и че реално хората, които искат да се развият, има къде да посетят. И за финал само да ви кажа, че общо взето тук е магазина за въдици, обаче от вас зависи да си хванете рибата. Така че наистина основното нещо от това, което сте чули, предстои само напред си зависи цяло от вас, като насока на развитие. Искрено се надявам да сме успели да ви запалим, да ви дадем някаква, макар и много ниска основа. Ако събитието ви е харесало, искате да помогнете да се случат още такива, Лаба си има такива задарения, място се издържа абсолютно автономно, няма, как да го кажа, няма бюджет и така нататък, просто благодарение на добрата вълна на няколко човека, които го държат за момента. Така че ще се радвам да се видим пак на 21 със сигурност, понеже това е следващата платена дата. Декември ще вземем малко почивка и съответно пак ще започнем с пълна сила следващата година. И последно, ако имате идея за събитие, не се колебайте да пишете, ако сметнем, че темата е интересна за достатъчно хора, няма абсолютно никакъв проблем да го организирам. Или пък ако смятате, че имате какво да кажете, както стана с Боби, можете да споделите темата, на която искате да говорите и да обсъдим как може да го направим максимално интересно и полезно за хората, които биха искали да слушат. Искам да добавя нещо. Стремях се лекцията да бъде малко по-проста, защото е разделена част. Какво има да видите от JavaScript, има много неща да видите. Може да направим такъв курс, който да бъде по-задълбочен. Дали ще е базиран в JavaScript в браузър, или ще излезе извън браузър, това може да се уточни. Но лекцията беше опростена и улеснена за хората, просто тя е за ваше запалване. И вие можете да научите нещата с вкъщи, много четени. Аз точно така, когато бях 6 клас, много мразех учителката с математика. Защото тя хващаше един такъв сборник, много красив. 500 страници и казва, решете от, как се запали по програмирането и това, решете задачата от 18 до 26. И всичките задачи гласят едно и също. Разложете числата на прости дроби. И знаете как се разлага, предполагам, на прости дроби, колко време отнема да разложиш едно число на прости дроби. И мен ми писаше на втората задача и не си пише и домашните. И така баща ми каза как да почне да програмирам. Си направих първата програмка, където въвеждам числото 1025. Той ми ги разлага на прости дроби, изписвам точно така, както го искаш учителката. И всичко приключваше за 5 секунди да препиша числото. И аз бях по-щастлив от това. Идеята е да автоматизирам всичко, аз мразя да правя едни и същи неща. Някои неща един и същи. Постоянно. Това да автоматизирам нещата. Много често не си идвам до Стара Загора, защото това пак е повтаряне на неща за мен. Пътувай пътя Стара Загора, София, постоянно да отказ и припада. И затова за сега съм повече в София, но в момента, в който намеря нещо, за което да се върна, ще се върна, защото имаме прекрасна страна, макар и тя да ни кара да изграждаме все повече, караме да излетим, скараме да стегнем купарите. На ръба съм да го направя в момента, в който след специално на сайта на днес, да си хвана купарите и отище две на терминал в София. Получава съм много хубави предположения, казвам съм по една или друга причина. И съм София по една или друга причина, но България е хубаво място. Още по-хубаво място е Стара Загора.
Като станеш е така в железото, виждаш пътя за море. Като станеш от страната на България, виждаш пътя към София. Прекрасно.